Здравейте! Днес успях да посетя два острова – Ормоя и Малмоя. Трябваше да мина два моста и в момента се намирам на един от големите плажове на Малмоя. Преди малко бях там, където е къщичката от другата страна. Това отсреща е друг малък остров, до който няма сухопътна връзка. След малко продължавам с обиколката на Малмоя и после се връщам обратно към Осло.